През 2019 станахте мис Шумен, 2 години по-късно мис България. Вярвахте ли, че ще успеете? Ами, аз винаги съм имала някаква надежда в себе си. Никога не се отказвам лесно. И ето вече е факт. Изключително много се радвам за тази титла, която спечелих. От тук нататък как ще продължи? От тук нататък продължавам да уча, да спортувам, да осъществя моята кауза, която е за развитието на спорта в България. И следват много ангажименти, събития, фотосеси също така, ревюта и така. Къде се среща спорта и красотата? Ами, спорта е моя спорт, който тренирам фехтовка. Той е изключително красив и интелигентен спорт, а красотата си е някакъв плюс. Покрай него. Колко струва цената на короната? Каква е? Ами, огромна е. Наистина короната е доста тежка, защото всъщност след като спечелих тази титла, осъзнах колко голяма отговорност е това. И те първо предстои да покажа на България всъщност какво е да си мис България. Сара Младинова. Благодаря. Поредна гордост за Шумен. Вече си имаме и мис България. Как ще определите това? Как се чувствате от този факт? Ами, радвам се, че шуменки стават все по-привлекателни. Явно хубавият въздух в Шумен града влияе много добре. Радвам се за успеха на това младо момиче. Пожелавам му и за в бъдеще да покорява върховете на красотата. Желая му да е здраво. Освен това да се реализира в живота. А вие казахте, че от тук нататък ще й помагате с каквото можете. Вие и общината, нали, като цяло? Ами ние ще помагаме за реализиране на нейните дарителски кампании или това, което иска да прави, да популяризира спорта в Шумен след младите, сред децата. Така че ние ще участваме, ще й помагаме, ще й оказваме съдействие. Какво предстои от тук нататък на мис България, вие като организатор и като менеджер, мога да го кажа? Да. Ами, предстои една доста така тежка и натоварена година за нея, много отговорна. От тук насетна тя трябва да внимава със своето поведение, със своите изяви публични. И така, това, което каза тя, ние също ще я подкрепяме в нейните бъдещи начинания. Това е благотворителни каузи, които те първа предстои да си наредиме като проекти. Благодарим и на кметът на община Шумен за това, че обещава да ни съдейства в нашите начинания в тези благотворителни каузи. Така че тежка е програмата и е тежка короната, както се казва на мис България. Как е на самото награждаване? Колко момичета бяха? 16 представителки на големите градове в България участваха в конкурса мис България. Протече в традиционните 3 дефилета, от които от тези 16 момичета избрахме 10 полуфиналистки и от тях имаше топ 5 и от които топ 5 избрахме Сара Младенова, шуменката Сара Младенова за мис България, за което сме изключително горди и щастливи. Добре, получава само 2 имена. Сабина Сенов. Благодаря. Аз съм организатор на конкурса мис Шумен и главен хореограф на конкурса мис България. С какво тази година се различава мис България от предишните? Различава се с това, че е абсолютно естествена, притежава естествена красота, изключително дисциплинирана. Дисциплината, разбира се, е добила от спорта, който тренира фехтовка от 8 години. Аз лично съм изключително щастлив от факта, че за втора година Шумен има носителка на титлата мис България. Тази вечер, както виждате, сме подготвили прекрасно парти по случай победата на Сара Младенова на националния финал мис България. Постарахме се да го направим така доста на ниво. Мисля, че се справихме, въпреки че имахме много малко време за подготовка, непосредствено седмица по-късно след коронясването й. Тази вечер сме свидетели на едно грандиозно парти на Сара Младенова мис България 2021.
Ще видим мажоретките на Шумен, които са европейски шампионки. Имаме невероятна музикална изпълнителка Кристиана, която е финалистка на Гласът на България. Прекрасно ревю ще видим на нашите партньори, дизайнери на Velvet Angel. И разбира се, главният герой на тази вечершното събитие, Сара Маденова, ще дефилира тук на сцената и ще научим малко повече за нейната история, как стигна до тук чрез едно видео, което сме и подготвили. Така че, приятно гледане на вас и на вашите зрители. Гордеете ли се с това, че Сара стана мис България? Разбира се, много сме щастливи всички в училище, както нейните учители, така и нейните съученици, за това, че Сара стана мис България, защото тя освен, че е много красива, естествено красива, тя е изключително добър човек и има изключително добри взаимоотношения със своите съученици в класа. Каква ученичка е Сара? Много добра ученичка. Общо взето много добре се съчетава нейните занимания с спорт и учене. Опитва се винаги и успява по-скоро в ученето също да бъде на високо ниво, така както в спорта. Мисля все пак, че спорта при нея е приоритет, но всички се отнасяме с разбиране, защото и тя проявява отговорно отношение към учебния процес и към това учебния материал, учебното съдържание да бъдат овладяни. Какво ще й пожелаете? Пожелавам и да бъде здрава. Убедена съм, че винаги ще бъде толкова красива. Добрината, която носи, е неизменна, но и пожелавам да съхрани себе си. От кого Сара е наследила красотата? От майка си. Няма да идват баща. Да, и аз така чух, че е била мис. Беше, като малка беше мини мис, после беше мис Шумен и сега вече мис България. Сара, а съпругата ви? Съпругата ми е била и тя мис Славянка, мис Златни пясъци. Явно там го е наследила и Сара. Горда ли сте от дъщеря? Много съм горда с Сара. Не само за това, че е толкова красива ми, че е толкова умно, добро дете и не забравя за ангажименти в училище, с тренировките също. Много се радвам за нея. А как успява да съчетава ангажиментите си и това да е национална състезателка? И аз не мога да си го обясня. Просто много е дисциплинирана. Страшно много. Сега, ако правилно съм разбрала, вие сте един от... Вие сте първият и треньор, така ли? Кой е треньор? Кое е първото нещо, на което научите дъщеря си? Значи тя, Сара, от малка много добре се справя с всичко сама. Вие преди малко питахте съпругата ми, нали, как успява да ги съчетае тези всичките дейности. Значи тя е много неуморен човек. Значи тя може да остане сутринта, да отиде на тренировка, да отиде на училище, да се върне, да свърши работа в къщи и вечерта да се облече в 8 часа вечерта и да иде с приятелки и да се пребере 2 часа преди нощта, примерно. И сутринта пак става и пак започва всичко от начало. Аз също това нещо, това го е направила благодарение на спорта, че се влага много в спорта, има много добра физическа култура, много добра дисциплина, нали, което и позволява, нали, да върши много неща едновременно. И изобщо спорта, фехтовка много помага за развитието на децата, да са коректни, да са точни, да реагират бързо във всяка една ситуация, нали, което, нали, се въплащава много добре в Сара. Помогна ли спорта да грабне титлата Мис България? Да, определено. Определено много и помогна. Просто тя се владее страхотно и има... Съмнявам се, че момичета на 17 години могат така да се владеят, както тя го прави. Нали? Много рядко се среща.
като водещ на Мис Шумен 2019, усещахте ли още тогава, че именно Сара ще стане Мис Шумен? Аз бях направо сигурен, защото съм виждал каква е конкуренцията поначало от всички градове и красотата, която притежава Сара, беше силно конкурентно способна. И я бях убеден, че явявайки се на този най-висок форум на модата Мис България, тя щеше да е победителка още тогава. И даже бях малко ядосен, защото се случи така, както знаете, съвпадна с нейни състезания и тя тогава избра спорта. Но е било писано. И това е чудесно. Аз много се радвам за нейния триумф и вярвам, че тя е един посланник както на красотата, така и на цялата доброта, която може да излъчи един такъв човек, получил тази висока титла Мис България. Една по-различна Мис България, Мис България с рапира. Ами тук се съчетава както красотата на българката, така и дисциплината, която има в спорта, най-вече освен визията, която постигат момичетата, тренирайки различни спортове, да поддържат добра форма. Както знаете, в спорта има определени правила, които се спазват и това води до една много по-добра организация и мотивация да побеждаваш. В случая тя залага освен на красотата си, която е дар от Господ, и на нейната дисциплина и нейната издържаност във всяко едно отношение, и като тяло, и като поведение, и като излъчване, и като характер, и като човек, като цяло. От кога познавате Сара? Ами, в интерес на истината познаваме много от мъничка, защото сме добри познати с нейните родители и впоследствие стана така, че една нейна братовчетка се омъжи за един мой приятел и аз бях водещ на сватбата. Познаваме от детенци, от съвсем малка. И още тогава ми направи впечатление, че е много сладка, такава една усмихната, контактна. Но в годините съм наблюдавал нейното израстване и първо се зарадвах, че е станала спортистка, защото знам постиженията и на баща и получава се една наследственост в спорта като нейни постижения. Но това, което искам да отбележа, че Сара е това, което виждате сега, такава си беше от мъничка, защото чух за някакви корекции по лицето, такива неща. Убеждавам ви, че такова нещо абсолютно няма. Аз това си е същото красиво момиче, което познавам от тогава. Здравейте, да, по принцип няма да крия, че тя беше една от моите фаворитки, тъй като аз съм я забелязала още когато стана Мис Шумен, но тя тогава беше много малка и нямаше годините да участва. И от тогава насам непрекъснато съм питала Сабин къде и много държахме да участва на конкурса. Какви качества трябва да притежава миската, която ще представи страната ни на Мис Свят? Мис България е един комплекс. Вече на всички аз чета въпроса за красота, така че наистина тя трябва да е красива, трябва да е висока, гледа се и физиката. Оттам нататък обаче се търсят едни качества, които са малко така по-различни от стандартните красавици, както са свикнали хората. Значи ние много държиме първо да владее езици, защото все пак няма как да представи страната без да владееш поне английски език. Много държи момичета са много отговорни и дисциплинирани, тъй като Мис България е голяма отговорност. Смисъл, това не е една корона, която да вземеш и да си тръгнеш, а това е нещо, което от тук нататък започва за нея. Тя става лице на много кампании, интереса към нея се засилва, вниманието е много голямо, гостува в медии, дава интервюта, публични събития, така че тя трябва да знае как да се държи, да е интелигентна, да може да отговаря на въпроси и не на последно място тя става пример за много млади момичета, защото младите момичета се гледат популярните лица и им подражават. Така че много важно всички тия качества да ги притежава една Мис България. Втора година под знака на пандемията. Разкажете ни малко около организацията на конкурса. Ами трудно е по време на пандемия, да, безспорно. Сега тук малко се освободиха нещата от гледна точка на това, че може да провежда събития, когато има сертификати. Спазили сме всички мерки, така че
Проведохме го, но в интерес на истината беше доста по-трудно от други години. И с рекламодателите, и с хората, и с всичко. Какво ще пожелаете на Сара? Ами пожелавам и да си остане такава, каквато е в момента, защото тя е много мило възпитано момиче, добро, има добро сърце, това е много важно. Важно е да не се промени и само успех нагоре. Пожелавам и, разбира се, успех на международния конкурс, както и в нейното кариерно развитие, и спорта, и модата. Такова призвание вие имате за втори път и това наистина е голямо постижение за вас, тъй като години наред се говори, че се избират само момичета от големите градове. Това не е вярно. Избираме мис България от всякъде, стига тя да е красива като Сара, да има качествата, да е интелигентна, да е дисциплинирана, както тя самата каза, с добро сърце. Наистина едно младо момиче, което е надраснал годините си, има много голям потенциал. Ни пожелаваме успех, а вие подкрепете. Приятна вечер на всички! Благодаря ти, Коко. Аплодисменти искам да чуя за моя приятел Коко Паносян. Винаги сме се учили от него и продължаваме да се учиме, ние вълдешите. Така че, уважаеми дами и господа, за мен е чест и удоволствие. Изключително съм щастлив, ние още сме в еуфория, шуменци. Аз бих казал само, че тази победа е на всички нас. Защото ние тази вечер направихме една организация, която беше за много кратко време. Успяхме, мисля, надявам се, че да би харесала тази организация по повод победата на Сара Младенова. Поканил съм не случайно нашите фирми партньори, които в годините са ни подкрепили, така че успеха, който постигаме тази година, не е само на ACA Production, той е на всички вас, дами и господа, за което още веднъж искам да благодаря на всички вас, особено на фирмите партньори, които винаги са ни подкрепили през годините. Развълнуван съм, така че може да ме аплодирате малко да... Толкова ладно мен е, че сам, наистина, дами и господа, много пъти съм бил на сцената на Мис Шумен. Точно по този повод искам да аплодирате още един много важен човек за мене. Човекът, който допринесе за моето развитие като хореограф и като глас дори, дами и господа, дългогодишният организатор на Мис Шумен
Кристина Димитрова. Искам бурни аплодисменти за нея. Добре дошла. За Сара мога да кажа само много малко неща, които са изключително важни. Поздравявам нейните родители за изключителното възпитание, което са й дали. Тя е невероятно момиче. Пожелавам ми успех. Аз лично винаги ще бъда за всяко едно нейно начинание и ще я подкрепям. Така че, здраве, дами и господа, нека да празнуваме заедно тази вечер. За втора поредна година имаме Мис България. Щастлив съм, че и на не поредна. За втора година имаме Мис България. Щастлив съм, че и на избора на Мис България 2006 Славена Вътрова пак имах част в организацията. Когато избрахме Славена за първата и титла, беше Мис ПМГ на Ликвий си. Мис ПМГ, оттам Мис Черно море, след това Мис България. И тази година вече имаме Сара Младенова. Мис България 2021. Аплодисменти за нея! Мои приятели и специални гости, които успяха да отделят времето си да уважат ми и моя празник. Също така искам да благодаря на организаторът на Мис Шумен и хореограф на Мис България Сабина Сенов. Също да благодаря на нашия специален гост от София Ирина Папазова, която е организаторка на Мис България. Също така искам да благодаря на моята директорка, госпожа Валентина Тодорова, която е толкова разбрана поради причината с всички тези ангажименти не можех да бъда толкова активна в училище, за което се извинявам много. Госпожа, надявам се да ме разберете още веднъж. И на последно място искам да благодаря на моето семейство, което винаги е било до мен, на моите родители, които успяха да направят човек от мен. Искам много да благодаря на моя баща, който също така е мой треньор и може би нямаше да съм това, което съм в момента. И тази посвещавам всички изпомени духи. Благодаря вам. Надявам се да се изкарате страхотно тази вечер. Първа предстои, да, точно така. И да, това е от мен. Благодаря ви много още веднъж. Благодаря ти, Сара. Thank you.
такава, ако тяколко по-срама няма, ти не питай откъде дошла е, Сара, тя е. Шумен е дал три миски, ти си четвърта. Предстои да представиш България на Мис Свят. Как ще покажеш на страната и на света, че шуменките са едни от най... че българките са едни от най-хубавите и достойни? Ами, според мен ще покажа себе си, ще бъда естествена. Както всички знаем, българките са едни от най-красивите жени в света и смятам това да го покажа пред целия свят на този конкурс Мис Планет. Тежка ли е короната на Мис България? Буквално и преносно, да. Тежка е короната на Мис България. Те първо предстои да покажа какво всъщност съм аз на хората, на цяла България. И се надявам да успея в това мое начинание. Какви са отговорностите, които носи една такава титла? Една Мис България според мен трябва да е супер дисциплинирана, да притежава естествена красота, да бъде горда със себе си и да показва самочувствие и усмивка. Владееш един от най-аристократичните спортове. Това помогна ли ти? Абсолютно да. Спорта според мен помага супер много на всичко, което те първа и ми е минало от живота ми. Фехтовката ме е научила изключително много на дисциплина, на уважение към противника в случая при фехтовката, а в живота на уважение към хората. Вече си провъзгласена за най-красивата българка. Какви са плановете ти от тук нататък? Какво предстои? От тук нататък естествено продължавам с учението, с спорта и се надявам на Мис Планет да покажа всичко в себе си и да мине добре. Говорим за красота, за фехтовка. Красотата ли е най-силното оръжие на жената? Според мен, освен една жена, ако има външна красота, според мен трябва да има и вътрешна, тя трябва да е добър човек, защото винаги красотата на човек идва отвътре навън. Това е моето мнение. Каза, че ще учиш журналистика. Заменяш рапирата с микрофон. Друго опасно оръжие. Не, със сигурност не бих казала заменям, защото ще продължа да се занимавам с фехтовка. Това все пак е моята страст и до сега живота ми е минал в фехтовка. И аз не мога да си представя един мой ден без спорт, особено този спорт. Изключително много обичам, защото той ми е дал изключително много неща. Кой те запали по фехтовка? Моя баща. Той на времето е тренирал фехтовка. Бил е 10 години подред на национален състезател. Бил е шампион на България на мъже. И той ме заведе за първи път в залата.